çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi. Ben gelin indim senin yarim yarim damadım nerede şimdi? Hani durmaz dönerdi dünya, biz
deli sevdalıydı. Hani yıldızlar şahitti, neden görmezler artık. Уважаеми младоженци, скъпи кумове и гости, добре дошли! Днес сме се събрали тук, за да станем свидетели и заедно да отпразнуваме любовта. Уважаеми младоженци, бракът е най-важен етап от любовния път. Дълъг, труден, но винаги прекрасен. Затова позволете ми в този ваш единствен и неповторим да ви попитам. Вие, Верва, съгласни ли сте да приемете Октай за свой съпруг, приятел и партньор в живота? Да му дадете спокойствие, усмивка и топлина в трудните моменти, да бъдете до него завинаги. Съгласна ли си? Да. Вие, Октай, съгласни ли сте да приемете Верва за своя съпруга, такава каквато е? Със всичките и предимства и недостатъци, да бъдете до нея и в хубави, и в лоши дни. Съгласен ли си? Да. Скъпи кумове, вие сигурни ли сте, че те са тук по свой избор и желание? Да. В изпълнение на вашето желание е съставен акт за граждански брак и ще помоля вас и вашите свидетели да го подпишат. Моля, заповядайте първо булката. Помата. Дами и господа, след положените подписи на документа за граждански брак и като длъжностно лице по гражданското състояние в община Калуиново, мога да обявя гражданския брак за законно сключен. Това традиция, жената е пазителка на семейното огнище, затова и аз ще връча удостоверението за сключен граждански брак на младата съпруга. Отповядай. Сега ще помоля кума да отвори шампанското и заедно с кумата да набере шампанското за първата семейна наздравица. Çekorum. Şimdi kaçırmış.
Така, мило семейство, пожелавам ви много радост, точно толкова, колкото е приемливо това вино. На здраве и до дъно! До дъно? Чекаме. Нека сега да посъдим горчивото вино с първата брачна целувка. Düşmanım, ben sensizliğe karşıyım.